гигантите на планетата, наричан още ледената корона на огнена Африка. Изкачването на връх Ухуру, висок 5895 метра, отнема седмица, дори малко повече. Двама българи обаче успяха да го покорят само за рекордните 6 дена. Това са Иван Иванов и Данчо Гошев, които делят времето си между България и Съединените щати, където имат успешен бизнес. Всяка година обаче те отделят време и за пътешествие. Откриваме Иван Иванов във Варна. С него разговаряха репортерът ни Мариана Малева и операторът Георги Христов. Името на Килиманджаро идва от суахили и се превежда като блестящата планина, а върхът Ухуру означава свобода. Намира се в североизточна Танзания и е най-високата точка в Африка. Да посетят този континент за Иван и Данчо винаги е било мечта, а когато тя се сбъдва, избират да пътуват извън рамките и поемат не по утъпканите туристически маршрути, а през малките селца с палатки и без никакви светски удобства, дори без никаква предварителна физическа подготовка. На 2 или на 3 януари пътувахме за Дубай и от Дубай пътувахме за Занзибар, автономната територия на Танзания. И започна великото пътешествие. Аз на всички казвам, не съм бил на почивка, защото това нямаше нищо общо с почивките. Това си беше наистина един много голям адвенчър. Пътешествието на двамата българи започва от резерватите Серенгети и Нгоронгоро. Аз казвам, който си е роден с късмет, си е роден с късмет. Просто хванахме голямата миграция на животните. Не мога да опиша какво е чувството да преминеш през тези стотици хиляди антилопи гну и около голямата миграция следва лъва, примерно. Той се движи след тях, защото това е неговата храна. О май гад! Изкачването на връх Ухуру за двамата българи се оказва едно от най-трудните и психически, и физически неща, които са правили през живота си. Лемошо. Това е най-дългия, пък за сметка това е най-красивия преход. Без телефони, без електричество, без съвременен начин на живот, спане на палатки. Колкото по-малко души са в група, толкова по-добре, защото става неконтролирано. На места се движиш, буквално може да мине само един човек. Имаше най-трудният участък за мен, който още си го спомням. Това е стената Баранко. Това е една отвесна около 300 метра скала. На места беше абсолютно невъзможно преминаването. Помагат ти, подават ти ръка. Нашите водачи през цялото време. Ти можеш. Кили те чака на суахили, кили те чака. Вие ще достигнете до върха. Да речем, всички тръгват в един ден, да речем 300 души. Много хора се отказаха. Особено в последния ден на самото изкачване бяха около 60-70 души. Какъв беше последният ни маршрут? Самото изкачване на Ухуру започва около 10-10:30 предната вечер. Цяла вечер се върви до изгрев слънце. Вече сме на 5800 метра над морска височина. Това е сутринта и имаме около 3-4 часа да се върнем в последния ни бивак. Слизането е един ден. Планирания 8-дневен маршрут ние го направихме за 6 дни. Имахме достатъчно енергия, имахме достатъчно сили. Голяма помощ им оказват и местните носачи, които балансират с над 40 кг багаж върху главите си. Предизвикателствата обаче следват едно след друго. В подножието температурата е над 30 градуса, а на връх Ухуру пада до минус 10 градуса. С всеки изкачен метър се променяше и храната ни, продължава разказа си Иван Иванов. Първите няколко дни храната е свежа, но колкото повече се приближавахме към 4-я и 5-я ден, храната става еднотипна, еднообразна, суха. Много неща се преосмислят. Осъзнаваме колко съвременен човек се е отделил от реалността и от реалността на природата. Но пък не липсват и много приятни изненади, защото в Африка рождените дни се отбелязват също с много празнично настроение и торти. Значи Данчо негово рождение беше в сърцето на Серенгети, а моя беше точно на Килиманджаро. Но така се случи тази година, рождените дни бяха в Африка, сърцето на Африка. Да сбъдна мечта за мен е решаваш да го правиш. Всичко останалото са оправдания. Наистина имаше много ситуации, в които мислех да се откажа. Така си мислех, но не се отказах. Хакуна матата. Хакуна матата. Това означава мамбо. Това означава, че всичко е наред и всичко ще се оправи.
Имаше моменти, които бяха много странни, заедно с Данчо, когато трябваше да се превреше палатката, понеже на екватора слънцето залязва в 6 и изгрява в 6. За тебе деня е приключил в 6. Когато стане тъмно, това е. Деня е приключил и ти трябва да заспиш, защото в 6 часа трябва да станеш. Дори трябваше да ставаме в 5. Това е единственото място на този континент, където може да се види сняг. Сняг и студ на екватора, но прогнозите не са много благонадежни. До няколко години и последния сняг, глетчер, ще се разтопи на екватора заради глобалното затопляне. В края на пътешествието, което не може да се сравни с нищо друго, вече изпитвах нужда да се върна и към познатото, допълва Иван. Исках да имам възглавница, да имам вода, дори там топла вода, това е лукс. Исках да имам някакви нормални условия за живот и най-вече нормална храна. Според Иван Иванов, благодарение на ЮНЕСКО, всички резервати в Танзания и Кения са изключително добре поддържани и чисти. Животните в тях обаче са диви, затова никога не трябва да се пренебрегват правилата на рейнджерите. Останалото е прекрасни гледки, необичайни пейзажи, огнени залези, спомени, които остават завинаги. Да сбъднеш мечта.